И здравейте, аз съм Фолето във втори епизод от поредица ми на Гоча. И днес... Не днес, сега, защото и в първи и втори епизод правя в един и същи ден. Днес... Да, както и да. 15 пъти повторя днес. Да, това е втори епизод. Да, сега... Няма звук. Просто миналия епизод бърках настройките с Фрапса. Сега чакаме да зареди. И да, отново сме жълтите. Леко лага. Този мап не съм го играл. Както ви казах, аз играл от 2-3 дни. Не от 2-3, от... Не знам. Къде има? Добре. Само където не знам къде има тяхната база. Да. И водата е малко реалистична. Да, само където не знам къде... Оп. Тела тук, бе. Аре, бе. Как лаги. Ох. Къде е тъпто факче? Омага. Тази гипи факчето ви. И... А не, едно... Защо за нас? Да, както и да. Само разбрах, че на тях има... Не на тях, а на там има тяхната база. Сега тук ще... Ще отстрана един-двама. Тук иска да се промутни, но аз няма да им позволя, защото... Да, ето отстраних ги. Остават 4 играча. О, някой не взе фокчето. Сега ще бъде ликвидиран. А, не, или... Абе, не мога да е с фантазия. Както е. Ама, не, так... Той е от другите. Аре, бе. Мри, бе. Така, сега да презаредим. И елиминирахме ги. 2-0 за нас. Да. На този мап не съм играл до сега. Признавам си. Играл съм само на първият. На който играх и на първи епизод, разбира се. Да, тук ли трябва да са те? Не. Защо? Да, сега трябва да говоря малко по-силно, защото не се чувам много хубаво. Да, изгубиха се. Воу, не знаеш, че тук е тяхната тъпа базичка. Аз сега ще им взема флага пък. Так. Омага. Умри, бе! Да, като умрете, можете да командвате някой друг от своя отбор. Това е хубаво, че поне няма да се спирате да играете. И да чакате. Както и на повечето подобни игри, примерно на CS. Тази игра може и мултиплеер да се играе. Ако някой иска, може да подсъкаме. Да, някой ме оттрепа. Оп, къде се ходи? И той не знае, сега въобще не ми е познал този мап. О, супер. Сега тук нямам си на идея къде съм. Енергията ми свърши. Не знам къде съм. Това е мой. Не знам, няма си на идея. А, да, ето е нашата база, значи там ще тяхната. Не е чак толкова голям този мод. Аре бе, мри бе, аре бе, дей. Да, готово. 4-0 за нас. И този път ще ги победим.
Да, не знам дали има настройка за трудност, но би трябвало да има. Не знам. Да, както виждате, има нещо като компас, който въобще не бачка, защото не мога да видя кой къде е. Мари. Тук имаш някакъв. Това още е нашия тапанар. Между другото, той е прилича на Ибрахимович. Да. Така, взехме инфакчето. Но... Нова. Да, първото част свърши. Или както аз покавам, първото по време. Окей, ето е тяхната база. Горе дълго научих този мап. Поне не са големи маповете и... И се помнят по-лесно. Да. О, някой ме уби. Сега пак стоя. Един патрон не е използвал. Да, този факт, че сега ще му помогна да не го загуби. Елиминираха ни 4-1. Надявам се тази игра да ви харесва. Мене ме кефи. Защото е по-различно от тези, които... И убиха, от тези, които са... Сега, новите игри. А, защо и нямаш патрони, бе? Так. Трябва. Тук имаше една женска. Опа, тя е моя. Така. Тук има някакъв. Аз тук ще следа. Защото мисля, че те взеха нашето факче. Не. Окото. Стори мисля, че те го взеха. Готио фак, да. Те го взеха и сега... Да. Взихме. Взехме им факчето. Още 2 минути и половина остават някъде и 40 секунди. Да, това е хубаво на тази игра, че с клиповете не стават много дълги. Не ще им пречи, но по-малко време се конвертира, разбира се, около 20 минути няма е толкова с камтасията. А много мраза, като ми свърши патроните, после половин час презарежда. Да, елиминира ги. 6-1, този път е по-скромна победа. Не, има 2 минути. Една точка, така да го наречем, се разигра около 20-30 секунди. Така че нищо чудно да достигнем отново победителна победа в порядъка 10-11-1. Сега кой стрелям? Аз тук съвсем се обърках. Трепха. Ей, то надразни. Се завира някъде и той не знае къде. Елиминирахме ги. Доста яка игра. Пак казвам, ако някой иска да играем двамата. Или пък няколко човек. Не знам, може да... Навияйте БРТ отбора да снимаме мултиплеер. Ще видим. Сега ме убиха отново. Да, миналият епизод видяхте как играя. Повече пазих с нашето знаме, но сега атакувам напред.
Това беше само да свикна малко с геймплея. Така, другите ни взеха знамето. Сега ще им паза тяхната част, за да не го занеса там. А и аз взех тяхното яко. Омага, как ще свършат патроните? Това как мраза. Биха ни. 10 секунди остават, така че няма значение вече. 7-2 ги борим. Няма да бъде убедителна победата, но... Да, ето победихме. 18. Да, това е общият резултат. Това са квалификации още. И... Да, надявам се да ви е харесал този епизод. Сега да видим тук какво е това. Фенси. Тренинг. Фитнес. Да, както и да е. Надявам се да ви харесал този епизод и чао.